Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където съм ви подготвил един наистина дълъг епизод. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и Ardes. А сега, приятно гледане! О, мале, с ванчета обаче! Васе, вземи ганг бурито. А не, чакай. Да, клан Вана е по-хов. Буритото, брат. Аз имам клан Ван. Аз имам бурито. Клан Ван е напига. Всъщност си прав. Ма вече не мога го сменя. Като смъртта съм. Така. Ти си смъртта. Човек, трябва си голям късмет ли да оцелеш до края. Кой ще бъде бомба? Само да не те убий с плоша. Една бомба. Само една, добре, ще се диша. Обожавам го, значи ще е една бомба, супер. Така, нутри алфака. Аз мога да заспя тук и ще оцеля. О, един се обърна! Мале, този обаче се забива в стената. Предават си я. Кой от двамата ще умре, нека видим. Беги геймера, айде, чао. Е, надявам се да съм аз бомба. Монстре! А, предадох му я, предсака се в папката. Исках да те убия, не. Не, аз не умирам. Тук няма как да умреш. О, леле, се внутри. Турбо как ме заби от предечелно, леле. Турбо е бомба. Турбо маше излечи. Айде, чао. Замина си. Мале, колко ми се изкриви бронята. Идва насам, бягай. Бягай. Ох, брат! Ух! Добре, че не се забива в мен. Така. Бум! Скъла! Предада я. Мърдайте! Човек, когато намалеят хората тук, ще стане брутално трудно. Спреш ли веднъж, няма потегляне, така че... Газ! Кой е? Той пич, не го знам. В средата е. Накъде ще скочи? Ето на там. Добре. Аз ще обърна. Той ме преследва мене. Ей! Бягай, крадец! Запуших мост! Опа! Севаста се обърна. Крадец, опитвам се да... Не. Абе, не натам! Бум! Пак скъла! Окей. Този го рекнах. На този му счупих всичките стъкла. Бягай на другата страна. Този отива под моста, май не. Идва насам, бягайте! Фро! Паскали се! Чакай! Мале! Бягай! Бум! Монстъра! Не! Не си да чуди отпреде ми! Монстър, съжалявам. А така, браво, жив и здрав. Опа, бягай! Бягай! Айде някой друг на мен. Добре, спаси се. Добре, тримата оцеляхме. Ужас. Късметлия монстър е. Късметлия, брат, този що се забича в мен. Зад мен! А, предадоха я. Добре, дишам. Ще ме от другата страна с монстъра. Чакай, този идва назад обаче. Скачай, Иванчо! За малко върху мен да скочи, че пак да ви убия. Той идва насам. Бягай. Той продължи по моста. Аз ще се кача нагоре, вече 19 човека. Wild Brick е в момента. Ще я предаде ли? Да! Накосам, браво. Справи се. Къде е бомбата? Отсреща. Наистина, не е сквик. Хайде. Да умреш, ей така. Той идва от другата страна, бягай. Бягай. Къш. Опаля. Майя предаде. Идва насам! Севаст, карай бе, приятел! Сега някой тук ще се падне май. Да видим. Бум! Отреща. Низ му пак. Предаде я на фрото, той тръгва насам. Крадец, карай! Бягай! Това ме блокна. Не! Какво направи бе, пич? Леле! Назад! Окей, тук е безопасно. Така, измъкнах се. Мале, аз се въртя като пумпал човек. Не знам как оцелях. Ау! И двамата умряха. И двамата. Дай му. Бягай! Не! Айде, дай му трета пета, дай газ! Васи? Къде си монстър? Ти с този струшеняк още ли играеш, бе? Да. Не ме блъска, бе! Братче, те убия, бе! Мале, разкарай се! Назад! Напред! Васе, внимателно. Оп, чакай, май го прецаках. За теб е точно, не си го прецакал. Ще оцелееш ли? Сега, Васе, то... О да! Били какво го направих? Браво, Васе. Той няма да хване никой.
Мале, напрегнах се заради вас. Гадове! Бум! Не съм бомба, не съм бомба. Зови! Опа, крадец! Внимавай! Бягай, бягай, пакай, не изкуйка. Гладбек. Насам, монстър е здраве. Здрасти, Васе. Бягай, бягай. Аз на място не мога да ме погонят. Идва насам. Аз излизам долу. Така, не, не слизай! Няма да ме удръш мен отзад, ти утли си. Опала. Ох, не спи. Бум! Не! О, той... Какъв е шанса? Васе, ако мислиш, че можеш и да ме хванеш. Не, а добре. Но ти каква е гада. Оп, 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 оп! Така измъкнах му се на този пич. Крадец, помощ искаш ли? Дари, бустам се вас! Аз живея, бутнах живея. Ай! Съжалявам на три. Чао. Човек. Ей, това там. Обръщаме. Крадец, защо даваш това? Останахме 11. Крадец. Не знам, не гледам. Оп! Той леко бъгна. Така, тръгна насам, бягай, монстър, бягай, бягай, бягай. Бягам, брат. Така. Така, прекрасно. Ще те хване малко добрика. Ами не, няма да хване никой според мен. Бум. Да. Да, сега е пак. Окей. Разминахме се. Так, къде ще тръгне? На тук, окей, аз тръгам пак обратно. А той се заби в стената. Той се заби в стената, споко. Добре. Аз мисля, че никой няма да хване. Да. Айде, не се прецакваме, прецакваме се. Добре. Добре, не съм аз. Няма да те прецакам. Чакай, чакай. Карай, карай, карай! Крадец! Крадец! Не бе! Не бе, пускай! Мале! Тръгна зад мен, тръгна зад мен, не! Крадец! Защо просто не остави да те избутам от пътя, ще да те спася хем мене, хем себе си. Ама аз се спях. Добре, не се бутаме сега, не се бутаме. Едно, бум. Така, крадеца. Чао, крадец! Добре, че набих спирачки, точно преди да се удара отзаде. Бягай, бягай, монстре! Крадеца умира! Няма да хване никой! Няма да умирам! Аха, аха! Чао, крадец! Някой да бутне някой! Аха, това не е концерт по желание тук. Концерт е! Концерт на София Маринова ли е? Умря! Бягай, монстре! Бягай! Не, ще се обърна! Пусти това се твое! Не е мой! Моля, твоя. Така, окей, отървах се от тоя. Ох, дишам. Така. Накъде ще тръгам? Вас... Е! Махайте се тука, махайте се, махайте се, махайте се! Е, защо не бях аз? Бяхте ми перфектно. Да, супер, супер, супер. Монстър, не дей бе, брат! Бягай, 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 на другата страна. 6 човека. Защо търкаш тази стена толкова злобно, брат? Не знам. Обръщи, обръщи, обръщи. По моста е, по моста е. Гъс, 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 потекли! Дари се вас! За тебе! Дари мен! Рибва се! Няма дара моя! Даде ли моя? Да! Брат, не мога! Имаме нова вакзина. Да, крадец, взеха ти титлата току-що. Не бе, монстъре! Идва насам, бе! Карай, карай! Монстъра, пеца! Хвани го, хвани го, хвани го! Дано умреш! Не, ще го спечеля. Пожелавам ти на тебе бомба! Йес! Еми... Няма да го хванеш, няма да го хванеш. Ще го хвана. Няма да го хванеш. Ще го хвана. Няма. А хванеш ли го, ти давам 50? Знаеш ли какво ще хванеш? Да не ти казвам. Аре бе, брат, сега ти кармата, баш накрая. Еми да, защото ме блъскаш. Абе, брат, аре бе, защо не съм за Зоврот го? Ай, сега ще го... Карма, моля те, не ме застигай отново. Ще те застигне, сега ще те унищожа. Само на тебе ще предавам. Брат, не дей, знаеш, че не го направих нарочно. Направих го напълно нарочно беше, но мисля, че ще си измъкнеш. Аз всъщност му я предадох, но той ме взриви. Да, всъщност, така че не ме убиваме. Аз съм бомбата. Не, не си. Турбо е с... това е лятното ванче. Бягай! Ого, бяга, бяга, бяга. Бягайте от Павел, бягайте от Павел. Блокира моста, блокира моста! Моля те на мен. Бум! Крадеца. Е, то в началото е лесно. Добре. Опитах се да блокирам моста, за да убия няколко човека наведнъж с една бомба. Този накъде тръгна. Май фрото е. Насам. Фрото умря. Да видим.
Предаде. Не, предаде му точно крака. What? И той умря. И двамата. Молата не за мен. Приятел. Изчезни. Точно за тебе идвам. Знам, аз и двамата се обърнахме един срещу друг. Бягай, 3, бягай. 2, 1. Мале, тежък бум. Турбо. Доста хора умряха там. Даде я на каската. Приятел, каска. Не. Точно на мен ли? Човек Турбо ме спаси като се блъсна в стената и мен ме спря на време. Ох. Сега се предават двамата. Каската. Оцелях. Тофо. Моля те, кажи ми, че убих се вас. Бум. Пак Турбо. Турбо пак е зад мене. Той не играе. Чао. Еми, АФК. Честито да му е. Бум. Малко е тясно дори за мен. Той е до мен. Бягай. И това долната страна. Насам. Айде, тъги, предаде я. Къде отиде този с бомбата, бе? А, ето натам, окей. Далеч от мен. Искаме бутишам. Писта. Жан умира. Дам. Чао. Къде е бомбата? Отсреща. Ще хванеш някой спокойно. Не, мен. Аутиста. Дано те взриви. Няма да игра, чао. Лефнах. Ооо, колко тъжно. Няма да игра. Бум. Къде? Някъде до мен. Монстър ни изостави още в самото начало. Оу, и двамата умряха, въй, това беше брутално, човек. Този, накъде тръгна? Аз карам зад предаде него. Предаде му я. Дато това е най-добрата стратегия по принцип. Оу, и двамата умряха. Скъл е до мен, предаде я на Несквикът, те си я предават един на друг, окей, тръгна натам. Директно давам назад. Скула, защо ме не гони, бе? Крадец! Не ми го води насам, Оп, така стената ми помогна и той пич тук обаче ще умре. Бум. Каската дума. Мале. Някой да ме блъсне? Окей. Измъкнах се. Аз бях на косъм. Видях. Тук се бяхте скупчили 100 човека. Бе, той очи на другата страна. Айде. С Богом, приятелю. Тръгвам към центъра. Опа, крадеца. Поне я предаде веднага. Аз винаги чакам зад някой, защото така стане. Да, най-лесно е така. Оп, там си я предават. Окей, правете каквото искате. Тук сме шестима. И аз съм зад всички. Оп, там си я предадоха. Скъла, къде е той? От другата страна. Изи. Ох, забих се. Предаде я на Нисмото. Пак е в него. Куля. Той май ще умре. Я да видим. 3, 2, 1. Чеш да ма докосни. Беше толкова на косъм. Край, разкарай се от мен. Отново сме в топ 10. Ще тръгна назад този път. Ето така. Той накъде ще продължи на другата страна. Добре, безопасно съм. Ще карам зад Севаст. Предаде я. Бум. Окей, супер направих. Нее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 ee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 e
Пусти го и... Не, не, не. Брат, съжалявам. Трябваше да оцелея. Предаде я, бягай. Не, Васе. Нямаше кой. Ще ти го върна, ще ти го върна. Опа. Това се беше засилил пред мене. Не, не скута ме блоква. Брат, защо? Добре. Руми, чао, чао. Кармата, кармата се обади, почуква на вратата. Не, няма карма. Опаля. Зад кой ще караш? Добре. Да видим. 3, 2, 1, бум. А, стигаме игра. Не!
Това мисля, че го докоснах. Днес, Куик, докато обърнеш, ще бъде късно. Чао, чао. Това беше изи. Така. Айде бе, бомба. Стига мен. Не. Това ще жде баси, проклятието човек. Два пъти подред бях. Така. Би трябвало до края да не ми я дава. Нека видим. Ти почти на късмет и ще умреш. Така. Сега. Ами, този господин СС умира. Да. Няма шанс да пипне някой. На косъм беше. Ето го третия. О, игра! Бягай! О, как те отпледна! Гадна нутри! Може да хванеш низмо или нутри. Не, няма. Оф, не, два пъти на трето място, човек! Ужас! Чакай, аз съм зелен? Това значи ли, че съм болен? Ооо, да. Да се съюзим всичките. Не. Оставете ме, не искам да ми помагате, моля ви се. Добре. Не искам помощ. Ще ви изявам без да ми помагате, животни! Чакай, махаме кът сцената и директно тръгвам зад някой. Тайна майна. Къде си? Сега ще усетиш. Си бе. Аз взех буст. Айде тук тъба. Така. Ама ние почнахме ли? Мерси. Ама то не е почнал още. Крадец. Ах, ева тук бе. Той къде е? Това е ново тук. Да, те са оправили. О, каската. 5, 4, Това е, къде си? 3, 2, 1. Добре, започвам да избивам вече. Къде цела на мост? Я да видим. А, някой се самоуби в скъла. Не съм го карал. Оп. Той ме прескочи! Сериозно! Не, съжалявам. Болен си, касапина. Добре, готов е. Имаме една жертвичка вече. Каската. Приятелю. Съжалявам много, но... Къде цяло да се мятам? Ти трябва да си болен. Добре, пипнахте. Съвсем лекичко, но пак си болен. Вече съм заразил двама или трима. Този хубаво скочи. Оп. Ай, как го завъртя, това му помогна. Я чакай малко. Този къде си мисли, че отива? Тия неравности потресете обаче колко ми пречат. Ужас. Вайпер как го вързва. Тук има скокче. Така, колко много хора, чакай, фро, чао. Мале. Ето насам. Къде той пич? Прескочи ме. Измото е мой. Скачай. Ела тука бе, другар. Включи буст. Ох, и двамата се пребихме жестоко. Хвани го. А така, браво, мой човек. Ме хванаха. Всички сме зомбита, ще умрете. Аби тези някъде на самолета ли са? О, да. Смел сърце. Уи, пребих се. Айде някой да ги подгони. Теб си те хванал. Качете сега така. Браво. Посрещам го. Мъртъв. Давай към другия. А така. Оп. Айде и той е хванат. Супер. Останаха само петима. Човек. Лесно. Изи. Петчо. Да, пет. Аз съм най-добрият вирус на този свят. Къде е? Здравей! Ела тук, миличък! Чакай. Ох, скочих на кръвача. Ма, нещо много литна. Ох, как се размина там. Останаха двама. Ето го този тук. Това е... Изи. Един човек остана. Къде е това? Ей тук. Ето го. Изяжте го! Всички на него, мале, като гледам картата, човек. Айде, изядайте го. Аз ви казах, бе, когато аз съм болен, всичко умира. Ух, добре, двете бомби бяха наистина напечени, а след това, когато бях болен, заразихме всички. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте.
Бай-бай!